С агронома на Вила Мелник Илия се намираме в 2 декара, посветени на широка мелнишка лоза, които ние отглеждаме по традиционния метод чашовидно. От този парцел правим едно много специално вино в серията редки сортове широка мелнишка Бушвайн. Илийка, разкажи ни малко повече за начина на отглеждане на това лозе. Начинът на отглеждане, както ти го каза, това е старият начин на отглеждане, където преди години, да не кажа с векове назад, се отглежда така не само широката мелнишка и още много други сортове. Това е чешовидното. Значи, това доста е трудоемко. Всичко се върши на ръка. Тук почти не може да използваме машини, и трактори и така нататък. Какво е специфичното на сорта? Значи, тук самият гроз, той е по-близко до земята. Какво означава това? Широката мелнишка, тя има доста дълга вегетация, тя зрее много късно. Може би това е най-късно зреещ сорти, не само на нас. Значи гроздът е по-близо до земята. Значи вечер растението черпи топлина от слънцето, а вечер самата напечена, като се напече земята, тя дава топлината си на грозда. Значи какво се получава? Повишаваме нивото на захарността, когато достигне оптималните размери, да бъде набрано и след това вече да се получи това прекрасно нещо в тази красива бутилка. При конвенционално отглеждане на широка мелнишка на редове, на каква височина е грозда и на каква височина е тук? Самата гижа, височината е 1,10 м. След което се използват рамената. Това, което ние използваме, начинът по който ги отглеждаме в Вила Мелник, той е на двустранен кордон, като са обикновено между 5 и 6 чепа общо, т.е. 3 на 2 или 3 на 3. В случай, каквото виждаме тук, се изниква, значи резането на чепа е абсолютно също. Имаме зимните очи и 2 пътки, от които ще имаме след няколко месеца ще бъдат литораслите и там ще бъдат гроздовете. За мен е специално този начин на отглеждане е доста по-добър, за да се получи едно качествено грозде, но както казах, то е много трудоемко, изиска страшно много грижи и много трябва да се внимава, защото самата корона, тя ще бъде оформена така, трябва да бъде проветлива, на ръка се свалят някои листове, за да може да имаме едно проветление, да не се получава запаряване, да задушиме и така нататък, да имаме предпоставки за болести. Ето виждаме сега, ето тук, може да видите, тя плаче, т.е. вече имаме сухотечение, живота тръгна. При тази резидба имаме по-малко количество грозде на гижичка, но вкуса, цвета, аромата, всичко е по-концентрирано, така ли е? Да, интензитета, който ще се получи в самите багрила, вкусовите качества, фенолните съставки и така нататък. Значи, това е един доста така обширна тема, която ще трябва да заснемем един епизод с нашия технолог. Той може би ще ви обясни по-добре за нещата, които аз му доставям, за да направи виното. Да, точно така ще се получат едни доста по-наситени багри, вкусовите качества, т.е. виното ще подчертая своя подпис, така да го наречем, и какво е специалното в широката мелнишка. Ето виното, ето лозичката, може да я опитате. А къде е тирбушона?